В летателния курс участват транспортни самолети, екипажи и личен състав от България, Литва, Полша и Румъния, и личен състав от Нидерландия, Европейския център за тактически въздушен транспорт и Европейското командване по въздушен транспорт. Част от задачите, които се отработват от българските военновъздушни сили по време на учението, са полети по маршрут на малка и пределно малка височина, десантиране от въздух. Тренировъчни заходи за симулирано хвърляне на товари, преодоляване на противовъздушна отбрана, включващо наземни средства и изтребители, тактически заходи за кацане и други. Основните цели на участието на българските военновъздушни сили са постигане на по-висока оперативна съвместимост за участие в многонационални операции със страни съюзници и повишаване на теоретичната, тактико-специалната и летателната подготовка за изпълнение на транспортни задачи.